Какво е шапката? Шапката в нашия живот, повярвайте, и това е нещо, което може да провокира и вас да бъдете различен, и хората да започнат да се отнасят към вас по по-различен начин. Повярвайте ми, имам този опит, но просто трябва да се престрашите. Къщата на шапките не е страшно място. Той ще ви посреща с усмивка и с прекрасни възможности да бъдете по-различен. Може би за първи път няма да излезете точно с шапка. Не е проблем. Имам много поводи в този живот да сложите шапка и може би точно след това, като преспите, защото аз друг път казвам, че шапка се купува с преспиване, трябва да видите образа, трябва да го сънувате, трябва да осъзнаете коя сте вие. С преспиване следващия път ще купите шапка. Сигурна съм. Какво е шапката? Шапката в нашия живот, повярвайте, и това е нещо, което може да провокира и вас да бъдете различен, и хората да започнат да се отнасят към вас по по-различен начин. Повярвайте ми, имам този опит, но просто трябва да се престрашите. Къщата на шапките не е страшно място. Той ще ви посреща с усмивка и с прекрасни възможности да бъдете по-различен. Може би за първи път няма да излезете точно с шапка. Не е проблем. Имам много поводи в този живот да сложите шапка и може би точно след това, като преспите, защото аз друг път казвам, че шапка се купува с преспиване, трябва да видите образа, трябва да го сънувате, трябва да осъзнаете коя сте вие. С преспиване следващия път ще купите шапка. Сигурна съм. Айде сега. Нали зимните шапки трябва да викаш? Аз искам да снимам и обстановката, да. Колко време трябва да отделите да си изберете шапка? Определено не е 10 минути. Повярвайте. Наистина, даже хора, които знаят как се носят шапки и носят ги дълго време, пробват шапката и откриват себе си с малко повечко. Поне 40 минути, моля ви се. Това е много важно. Отделете 40 минути за празника в живота. И това е една малка радост, която мога да ви предложа. Малка радост с малка шапка. Не ми отиват шапки. Най-често срещнат отговор, когато питам за шапката на някоя друга жена. И тогава я питам, а колко шапки сте пробвали до сега? Наведнъж. Поне 20-50. И тя се стъписва и казва, разбира се, не съм. Пробвайте. Защото в края на краища вие е тази, която ще определите кой образ искате да кажете на човечеството. Да покажете на човечеството. Това е важно. Вие ще определите коя е вашата шапка. Аз знам. Аз ще ви я покажа, но не знам дали вие искате да бъдете тази, която виждам във вас. Не всеки човек иска да покаже себе си. Елате, но шапка невидимка няма. Съжалявам. Всички ще ви видят и ще бъдете най-прекрасната жена.